гледаме. Хващай първо балоните. Първо балоните. Хващай. И първо мене оти, ако няма бях до храна, Не може да гледате. Не може да се гледате. На здраве! Да си живе, здрава си снимаш! И в случата е прав случата да снимаш! О Исусе, Спасителю мой, ecco carissimo, neville, ecco carissimo, ne sosteste, acho te amo. O Исусе, Spasitelю moj, tu já vês, baby boca, tu já vês, baby boca, tu já vês, sente como tu já vês, baby boca, tu já vês, baby boca, tu já vês, sente como Обичаш ли Христа, ще намразиш всичко света. Обичаш ли Христа, ще имаш ти добри дела. Обичаш ли Христа, ще бъде сол на тази земя. Обичаш ли Христа, ще обичаш всичко ти. Baby boca, tu já vês, baby boca, tu já vês, sente como tu já vês, baby boca, tu já vês, baby boca, tu já vês, sente como
Ай, нека сега да дойда уния всички да не знаят. Нашата Катрин, да снимаме цялата рок. Нашата Катрин. Много ни се да се снима. Райна, опай се, сега няма какво да снимаш. Какво да снимаш? Лук се тук, не може така. Като такова, като той да всичките тогава. Избави ме от тъмнината, постави ме светлина, огрява в мене душата мрачна. Ти, Боже мой, изтри сълзите ми. Жадна е душата ми, жадна е за теб. При тихи води сега ти ме води. Освежи душата ми, помажи сърцето ми. Ти си пастир на живота ми. Жадна е душата ми, жадна е за теб. При тихи води сега ти ме води. Освежи душата ми, помажи сърцето ми. Ти си пастир на живота ми. Духа си святи, остави ме на светлина. Жадува в мене душата мрачна. За теб, Исусе, за твоята любов. Излети в мене духа си святи, остави ме на светлина. Жадува в мене душата мрачна. За теб, Исусе, за твоята любов. Жадна е душата ми, жадна е за теб. При тихи води сега ти ме води. Освежи душата ми, помажи сърцето ми. Ти си пастир на живота ми.
душата ми жадно за теб. При тихи води сега ти ме води, освежи душата ми, омъжи сърцето ми. Ти си възхит на живота ми. Честито и довиждане. Да. Тя ми каза, Каза майка. да раздавам ти. Едно, 7, да. А така по-далеко от колоната. Слава на Бога! Бог да ни благослови! Искам да споделя кое ли не може да кажа колко е вкусна тортата, докато не я съм вкусил. Дай Боже на всички вас тази моя радост, така тази моя гордост, защото наистина Бог е Бог на чудесата, но то същия Бог говори за нещо много интересно, което казва: аз съм вашия баща. И кой баща може да се радва на непослушно дете? Абсолютно. И аз съм вече баща и знам кога ми е радостно, когато детето ми е послушно. А ние всинцани, които и да сме деца на един Бог. И така в тази Библия е описано, че най-доброто нещо, което може да се нарече добро, какво ли да е то? Да подариш кола и такива подобни неща. Най-доброто, което може да направи един човек, е послушание. И ти, ако днеска мислиш, че си възрастен на 50 години или 60, колкото и години си да си човече, не забравяй, че ти си дете на Бога. Защото твоите години, ако са 100 и 200, вечният Бог е нашият баща. И той казва един пример в Святата книга: бъдете святи, понеже аз съм свят. И сега, ако имаше уиски тук, че ще е много весело. Ако имаше уиски, сега че ще се прегръщаме и целуваме. Но има нещо важно. Радвайте се с мене, защото Господ казва: радвайте се с радващите. И сега е ден за радост, за плач няма да говориме. Въпреки че може да дойде, но надявам се Бог да опази радостта, която е вечна. Нека потърпете ме малко да представя моята гордост. Нека да дойде дъщеря ми да ме гушне. Алелуя, Господи! Алелуя, Господи Боже мой! Това е моята гордост, това е моята радост. И нема как без да си вкусил тортата да говориш, че е сладка. Вижте сега, още една чудесна моя гордост ще дойде да ме гушне, и това е моят вече син. Ела. Да покажа на хората, че наистина съм горд, защото има за какво. Бог
запазил тези деца да радват сърцето ми. И сега си викате, сигурната се радва, защото е нагостил тук хората. Не. Аз се радвам, защото с тези люди ние ще летим за небето. Амин. Защото в този дом нема крадено освен дрова. Алелуя! Не мога да се откажа още от дравата да крада по гората. Това дете не е крадено с краден хляб. Това дете, т.е. не е ранено с краден хляб. Тук всичко е с труд. Има един от великите апостол Павел, който казва: доволно е миналото време, където живеехме, в разпуснатият живот. Завист, кражби, алчност. Ние Господ не е срещнал и не е научил да се задоволяваме с това, което имаме. Апостол Павел казва: свикнал съм в много имане, но сега се научих и в лишение. Защото радостта е вече онази радост, която ние сме хора за небето. И цялата Библия не е за отхвърляне, но има някои стихове по-силни. Защото вижте колко лесно да запомните 7 глава на Евреите. 7 стих казва: по-долния се благослави от по-горния. Слава на Бога за по-горните. Нека да дойдат и да ме благословят. Но, казва Господ, не чрез дела се спасява човек, но молите по делата, че ги познаеш. Това е моето дело, което Господ ми е подарил и ние работим и ще работим. Искам моето благословение да бъде и повече на тях. Да се радват, както аз се радвам на такива деца послушни. Да се радват и повече да се радват, защото от тази радост по-добра нема. Бог да ни благослови. Сега искам да подариме онова, което сме приготвили. Бог да ви благослови. Искам да се срещнем. Знаете ли къде? Искам да се срещнем един ден в небето, което Господ казва: земята, небето ще преминат, но моите думи ще се сбъднат. Искаш, не искаш. Сега искам да ви кажа един пример и набързо. Ако сега гостите от Добринище тръгнат да се отиват за Добринище, можат и за Елечница, можат и с Банско, обаче за небето има само един път и пътят е: аз съм пътя, истината и живота. Казва Господ, който е крал да не краде вече, а по-добре да се труди, да има, да може да отделя и на този, който нема. Това е моят проблем. Това е моят, който искам да ви споделя. Това е нещо, което искам да ви кажа. Кръвта и всичко това, което говоря, това е моето желание. Обаче без кръвта на Исус Христос няма как да стане. Вижте, много богове има по земята. Много църкви има по земята. Но искам да запомните и свършвам. Всички тези църкви само помагат за твоето благословение. А твоя живот, нашите дела ще ни закарат пътя за небето. Бог да ни благослови. Няма в този свят смисъл в живота, манигата на всичко е света. Понеже и мечти неизпълнени, огорчения приливат на нашите сърца, нашите сърца. Няма в този свят смисъл в живота, манигата на всичко е света. Понеже и мечти
огорчение преливат вашите сърца. Няма радост на земята, ако няма вяра в душата, ще ни даде тяма фана оследание. Няма радост на земята, ако няма вяра в душата, ще ни даде тяма фана оследание. Само с Христа ще имаш ти живота вече, той е живота, вярвай готова. Ще се смили на теб, слънце ще те огрее и не плачи ти сега, само чакай Христа. Само с Христа ще имаш ти живота вече, той е живота, вярвай готова. Ще се смили на теб, слънце ще те огрее и не плачи ти сега, само чакай Христа. Няма радост на земята, ако няма вяра в душата, ще ви даде дявол вода оследание. Няма радост на земята, ако няма вяра в душата, ще ви даде дявол вода оследание. Се свят има и разврат, омраза, завист, пълнене с лъжи. Кога ще дойде край да отиде в рай, да спра тези сълзи, ще нарени уморени очи. Този гласен свят има и разврат, омраза, завист, пълнене с лъжи. Кога ще дойде край, да отида в рай, да спра тези сълзи от уморени очи. Няма радост на земята, ще я намериш небесата. Бог те моли, още чака, пригответе се. Няма радост на земята, ще я намериш небесата. Бог те моли, още чака, пригответе се. Няма радост на земята, ще я намериш небесата. Бог те моли, още чака, пригответе се. Няма радост на земята, ще я намериш в небесата. Бог те моли, още чака, пригответе се. Пригответе се, пригответе се. Живеещи на тази земя, шади от трудни дни, но не поглеждай на света, чуй гласа ти. Живеещи на тази земя, шади от трудни дни, но не поглеждай на света, чуй гласа ти. Радостно сърце, спасена душа, от това какво по-важно има на света. Радостно сърце, спасена душа, от това какво по-важно има на света.
суета, радост няма на света, тя е в Христа. Нито чадо без Христа са пълни суета, радост няма на света, тя е в Христа. Радостно сърце, спасена душа, от това какво по-важно има на света. Радостно сърце, спасена душа, от това какво по-важно има на света. Много чадо се моли, не се ленувай ти, всяко време не губи, до мен се доближи. Много чадо се моли, не се ленувай ти.